За евтини игри посетете Kinguin. Може да намерите линк долу в описанието. Използвайте код ROS за 3% отстъпка. И така, какво става, хора? Аз съм ROS и добре дошли в VRC5, като днес ще се състезаваме на рали Полша. Естествено, знаете, тук сме карали, не съм се упражнявал обаче преди това, не съм играл скоро VRC5, така че това може да бъде голям провал този клип, но нека да разгледаме сега. Ден първи, започваме с горко 6 км, 10% асфалт и 90% чакъл. И двете отсечки са тези. Окей, всичко е на горко, обаче имаме дъжд. Вау, това е лошо. За тези, които не знаят, тук естествено на чакъл ще ни бъдат настройките. На 6-та позиция сме на цели 41 точки от Кетома, който не знам дали ще участва на това рали. Но през изминалото рали, т.е. на рали Италия, точно така Италия, ние не се представихме особено добре. Мисля, че завърших на 5-та позиция, нали? 25, 18, 15, 12, 10, това точно така. Ами да започваме, хора, за жалост имаме дъжд и да се надяваме да не съм забравил как се играе тази игра, защото да се представим добре като цяло. Мисля, че най-доброто ни място тук, което постигнахме, беше четвърто в чудния ръкоса, така че това е интересно, така, трябва да внимаваме. Уау, мале, как... залита колата, много, много трябва да внимаваме. Тук и както виждате, уау, 36 секунди за първия сектор. Както трябва да внимаваме също. Тези подскоци са доста добри. Така да е големи, за едно замързен днес. И само да ви кажа, естествено, ще видим сега горе-долу къде ще сме. И за вторият етап, така да се каже. Ще бъде много интересно. Знаете, Полша е много-много красива. Чакайте, тук има много голяма опасност в тази прекрасна сграда да се нацепите хубавичко. И така, минахме почти... Виждате, много бърза писта, между другото, още 6 км, пък вече... Така, тук леко не изхвърли завоя и аз късно спрях. Знаете, тук в Junior Class имах едно много-много брутално блокиране на колелата, което ме изхвърли изцяло от пистата. Ето вече, третата контрола... Минахме. Ох, тук бях се ударил, ще да бъде ужасно просто. Може би ще да бъде край на ралито за мен. Така, вече сме на четвъртата отсечка. Виждате, доста бързо минава. 6 км, имам чувство, че ще го свършим под 5, под 3 минути. Много е така подлъгваща някой път тази писта. Е като този завой, например. Така че определено гледайте горе знаците. Опа, това е първа степен завой, бе, човек. Уау, той е почти обратен. Нищо да е, нищо, айде. Отново развихме максимална скорост. Не, баш на финала. Баш на финала, залетах леко. Но това не е чак толкова зле. Нека да видим къде ще ни остави това в класирането. Втори сме, дами и господа. Ето, Жарике Тома е тук. Като виждате също така, че онзи другия пич с Субарото... Той е Субаро, не участва тук в рали Полша. И виждате, Николас Фукс е първи, който ми побеждава само с 64 000 хора. 600. Вау, наистина. Много малка разлика. Мисля, че мога да подобря времето си. Ще се опитам. Гоним 2.54. Виждате, в трети е Насер Ал Атия на около 80 от Фукс. И Кетома на 90. Общо взето, четиримата много добре сме се представили. Кремер, другия човек с Шкода, пък на 2,7 секунди е нещо, което е много интересно. Виждате, да, точно това.
Ескапека, Есапека, оф, не мога да му кажа първото име, човек Лапи, на цели 7 секунди, само 14 автомобила имаме тук. И ние завършваме на 13-та позиция общо на първият етап в Рали Полша. Така, много ще се надявам сега да бъде естествено слънчево, да бъде чисто времето, да бъде ясно по-точно, но мисля, че това няма как да стане. Да, точно така, все пак сме същия ден, на същата отсечка, така че... Сега е нашият момент, в който ние можем да подобрим нашето време. Мисля, че направих няколко грешки, които определено могат да бъдат изчистени. Вижте колко бързо достигам до максимална скорост. Надявам се този път обаче да успя да справя. Така, тук е много важно. А, така. А това цвичене, за което всеки пише и казва, че двигателя не е наред. Така, тук трябва да внимаваме. Това е турбото на двигателя, хора. Напълно нормален звук. Даже за мен е един от най-добрите. Адски як, даже когато играем на онборд камерата, се чува още по-добре. Така, спираме. Не, оп. Оооо, с тук спирачката не спаси кожата. Ето на този завой беше другото. Ни изхвърли в джуниор класа, не го взех много добре за сега. Ако не сте забелязали разликата между VRC 2 и джуниор класа, разликата е огромна, първо набирането е много по-бързо, ускорението е страхотно. И също така, тук обаче, често казвам, доста така, поне на чекъл, е много странна нашата скорост. Имам преди около 180 км час, ние пак ще я наберем, мисля, че. И също така, колата доста бързо спира. Оп, така, хубаво, че се отървахме от удар тук. Много по-бързо спира колата, но това не трябва да и подвежда, хора, понякога. Се уливаме и това води естествено до много груби грешки. Аз гледам да съм по-внимателен, защото така, тук знам вече, че завоя почти обратен, така че няма да допускам тази грешка. Мисля, че тук ще спечеля няколко стоти. Да видим, хора, наближаваме финала. Отново максимална скорост. И ето, подобряваме времето си с цели 2 секунди и 6 десети. Това къде ще ни постави? Естествено печелим! Този път обаче ние побеждаваме с 53 000. Естествено не Николас Фукс, който е на цели 4,5 секунди от нас, но Алатия, който отново е зад нас, и това е много добра новина за нас. Виждате още една страхотна новина. Лапи е на трета позиция, само на 4 десети от нас, и това определено ще го предвижи напред в временното класиране. Валери Горба на четвърта позиция, Джари Кетома е на пета позиция. Това е много важно за нас. Едно Peugeot виждате в топ 10. Джонатан Хирши, може би Хирши, така трябва да е, на 3,7 секунди от нас. Къде е Кремер? Той е седми. И общо взето, да, нека, много ми е интересно къде съм се представил. Ето, подобрил съм си времето и на 10-та позиция сред всички пилоти. Това е наистина страхотно, хора. И нека да видим генералното класиране всъщност. Да, излизаме на първа позиция. Водим само с 8 десети на Насер Ал Атия. Кетома е на 3 секунди от нас. 4,5 секунди Фукс, който започна по чудесен начин Рали Полша. И Лапи е вече на 7-ма позиция. Ето, това много беше важно за него. Пежотата добре се представят горе-долу. Ако и второто Пежо, естествено, той е на 2 секунди от Ситурена, а той е единствено, а два Ситурена има, да, ще може и той да влезе. Peugeot-то ме кефи, между другото, много бяха любими конструктори по времето на Грионхолм и Ричард Бърнс.
Но след това какво стана с Peugeot-та, наистина станаха ни много глупави неща като цяло. И нека да поправим сега автомобила си за втория ден на Рали Полша. Виждате, дори ще можем да изиграем 2-3 етапа на VRC 5, докато чакаме в сервиза. И нека да видим какво ще ни очаква сега. Бабки, това е третият етап от втори ден Gravel и 60% кал. Това не е много добра новина, естествено, и 100% чакъл. Тук определено трябва да се насочим към настройките за чакъл. Няма да пипам по-отделно нещата, тъй като нали, не разбирам много. И да, да, между другото, един е доста дълъг, между другото този етап, другият е доста, доста кратичък. Това, което исках да ви кажа е, че преди... преди това, което ми правеше на голямо впечатление, беше, че Рали Италия беше всъщност на асфалт. Преди беше така и очаквах асфалт. Обаче, видяхте в миналия клип, ставаше дума за чист чакъл, за жалост и пясък, което наистина не беше нещо неочаквано. Поне хора, времето е добро днес и най- да се надяваме, че на този дълъг етап моят специалитет в кавички ще се представя добре. О, е това е, така се взимат завоите, моите момче. Тук имаше между другото няколко много подвеждащи завои, но трябва да се внимава с тях. И най-важното е да не удрям колата. Ой-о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 й
И винаги, когато има сгради, хора, просто намаляйте. Ох, тук щях да загубя малко контрол върху колата. Браво, браво, шкодичката. Много добре се представя, според мен много хубаво си върти дупето. Не, не знам, много яко човек. Сещате се в джуниор класа с Ситроена, не можехме да правим почти нищо. И ето виждате, въпреки... Да, бе, много е бърза, наистина. Рали Полша е наистина много бърза, бързо трасе. Оле, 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 майко, какво става тук, човек? Леле, как ще да изхвърча набързо във водата? Оле, какъв късмет. Е, този завой между другото, един от най-проблемите тук в Рали Полша. На жуниор класа много трудно можеше изобщо да занасяме колата. Така, намаляме. Това беше ясно след тази толкова бърза права. И виждате, 6,5 км отново ще ги... Така, трябва да внимаваме. А, кравичките! Е, хаштаг! Обичам кравичките, знаете, на първото рали. Ох! Изгубих. Задната част на... Контролер в задната част на... Ох, колата! Тук е много, много късно го видях и виждате 6,5 км и пак бързо свършва човек. Дайте да показвам малко валета и така нататък. Ой, какво стана тук, бе? Оле, това бък ли беше в играта? О, господи, беше ли пък това? Не мога, не знам. What the fuck was there? Не бях ли на пътя, бе, човек? Мале... Така, да внимавам, че малко се разконцентрирах тук. Добре, ще завършим много, много бързо. Естествено, само предно дясно качване е леко пострадало. 3,33. Да видим къде ще ни постави това. Yes, човек! Yes!
Yes! Успяхме да вземем първата позиция на третия етап, като виждате една цяла секунда и една десета пред Ал Атия, нашият основен конкурент към този момент. Запазва се нашата разлика с Николас Фухс, а пък Кетова наистина не се представя добре напоследък. Лапия на шеста позиция. Наистина много, много добре се представям. БМВ-то виждате последно, като цяло. Да. И ето го времето, класиране 9 минути 20 секунди, една, почти 2 секунди пред Ал Атия, 4,7 секунди пред Фухс, Кетома на 6,3 секунди, 10 секунди от Кремер, 11, почти 12 от Лапи и така нататък. Къде отиде второто Пежо между другото? Надали ще има Коци шанс за топ 10, но неговият съотборник Хирши ще има може би. Единственото BMW е в топ 10, както виждате, както и за Митсубишито. Общо взето не е лош етап за тях. Сега много-много концентрация ни трябва тук за този четвърти етап, който ще бъде изключително скоростен. Тоест, мисля, че километър нещо. 3 км е и само на чакъл. Добро време. Но не забравяйте. Изобщо не забравяйте, че тук една грешка може да ви коства изключително много. Докато на по-дългите етапи можете... Докато на дългите етапи можете да си ги поправите през по време на контролите. Така, тук се намаля задължително. Имаме завой, който изхвърля много, много. Всеки път намалят, когато каже Danger. Така. Много, много бързо ще бъде това. Само минута и нещо. Ето вече сме на краята трета отсечка. Ето тук много ме е схвърлял също така този завой, но с Ситроена беше друго хора. Имам предвид там наистина много бавно изпираше колата. Ой, чакай бе брат, мале е шай да пусна публиката тука. Pray for the audience. И ето, това ще бъде финала на това рали. Минута и 30 приблизително. Но 31, аз ще поставя и половина, нека да видим това къде ще ни постави, да се надявам на грешка, браво! Браво! Ох, майко, чакай! Поредна победа в етапите тук, само втори... Мале, първият етап също беше също много добър, обаче не успях да взема първата позиция. Виждате, че Насер Ал Атия с половин секунда е по-бавен тук от нас. Най-сетте добро рали от Жари Кетома, който е само на 80 от нас. И виждате BMW-то, страхотно, страхотно рали за него, това ще определено ще го... покачи напред в класирането, въпреки че те, нали, както ви казах, разликите са малки и виждате също така Митсубишито, много добро състезание за него. Общо взето Николас Фукс на секунда 40, и това е много добре. Ето го и генералното класиране, 2,5 секунди сега пред Ал Атия, продължаваме да трупаме предина, 6 секунди от Фукс, Кетома на 7 секунди, Лапия на 6-та позиция, харе бе човек, прибори се поне с Кремер и какво общо взето, какво друго общо взето не виждам, често казано, шанс за Коци между другото. Имам чувство, че е намалил разликата. И сега се връщаме отново в сервиза, да видим дали ще има нещо за поправяне. Също смисля, че има за поправяне. Да, точно така. Имах леки така проблеми. Естествено, гумите и спирачките задължително се поправят, тъй като... Бодиворка оправихме. Тъй като те винаги са... проблемни. Нека да видим сега за петият етап. Уха, 10 км. Това няма да мине бавно. Бързо, извинявам се. Няма да мине бързо. Това е Gold Up. И също така след това на Бароново. Пак Gravel. 6 км. Последният Power Stage. Там ще трябва да се опитаме да постигнем поредното, хора. Поредното. Първо място на Power Stage-те този сезон. Наистина се представяме изключително добре с школата в тези Power Stage-ове. Две победи там. И за жалост обаче на Рали Италия не се представяхме добре. Хубаво, че няма да има Рали Финландия, естествено. Защото това в крайна сметка ще ни
покаже, че не ставаме за нищо. За Рали Монте Карло не знам какво да кажа, тъй като там за първ път карах все пак версията, не знам дали ще съм се подобрил карането там. Иначе видях също така хора във версия 4, т.е. предишната игра е имало такива междинни контроли. В смисъл времената се показват на другите състезатели. Човека, който ми съобщи за това, каза, че той пък не го е харесал това, но реално пък да, от една страна да, хубаво е да виждате времето, за да, нали, говорили сме си вече, за да можете да разберете дали да настъпите гъста повече, дали да отпуснете малко, да бъдете по-внимателни след като водите във времето и така нататък. Но пък от друга страна, нали, да сте в пълно видение е много кофти, въпреки че така е наистина. В смисъл, играта е аркадна, не е симулатор в крайна сметка. Ох, лош удар, но създаден стъклата, което е добре. И от една страна внася ви едно чувство за реализъм в тази аркадна игра. Да не знаете... Оле! Фак. Да не знаете какво става с времената и така нататък. Тук много лошо поднесе ми задницата, не успях да уводя колата на време. Ой, да се отървах, човек. Оле-ле, много грешки. Но пък от друга страна е хубаво да има времена. Защото ще направи нещата доста по-интересни. И сега, например, след тази грешка да видим колко време съм загубил. Според мен би било изключително интересно. И сега, поп, и виждаме на кое място сме, колко време изоставаме, да натиснем ли яко гъста. Не знам аз. И двете. И пак загубих. Вау, какво става? Какво става днес, хора? Таре, не днес. Таре, днес на третия ден, говоря. Много, много лесно се губи тук на Gold Up. Задната част на колата, не знам защо. Но се надявам да не сме изгубили преднината си пред останалите. Ох, това е било много кратък завой. Не знам, хора, останаха две отсечки, въпреки че е 10 км. Аз съм ви казал, тази писта е изключително, изключително бърза. Знаете, на някои пъти успяваме да си достигнем максималната скорост. Е, това ако е трета степен завой, не знам. Може би, защото полека-полека се забива, но... Ой, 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 да, това го очаквах между другото. Какво учени ми отнеха време, by the way. Така, ще превършваме с... Този етап. Малко ме е страх, чест казано, да видя финалните резултати. И вижте, между другото, взех първият завой доста зле. Не подходих добре към него. И така нататък, но пък след това успях да взема останалите завои доста добре, тъй като, нали, с по-малка скорост като изляза, след това още вземане на първия завой. Чай сега, че тук не виждам нищо. След това излизам с по-малка скорост и мога да набера между завоите. Това е много интересно. Four, left two.
И така, хора, последната контрола съм в момента. Преполовихме даже. Оп, загубих пак. О, така. Изпуснах задната част на школичката отново. Ой, тук направо яко натисна кръщата. Дръпнах е хубаво, обаче не трябваше чак толкова. И отново сталче малко. И така, хора, нека да видим тежката присъда от това завъртане, дали ще ми коства и победата, както и 7 секунди, 5.45 и побеждаваме. Въпреки това, хора, изимаме цяла секунда и 70. Наистина нещата изглеждат уникално и до момента, между другото, се представяме чудесно. Това ще бъде първата ни победа на... Вау, шкодите! Погледнете шкодите, хора! Лапи е втори, това не го видях, между другото. Вау, чакайте, сега ще върнем. Просто това ще бъде първа победа на... Рали Полша, ще бъде чудесно, ако успеем естествено да го постигнем това. Вижте само, Лапи и Кремер, шкодите направо ги разбихме. Явно на такива по-дълги разстояния сме много добри. И виждате, освен Насер Алатия с Форта, вижте останалите на какво време са от нас. 9 секунди, 10, 11, 14 и така нататък. Просто уникално. Този пети етап е уникален явно за шкодите. И това означава, че вижте... 3 шкоди в топ 4, хора. Уникално, много, много важно и дано Лапи да успее да се прибори с Кетома за четвъртата позиция. Пък защо не, нали, с Кремер? 4,2 секунди пък аз воря над Алатия. Като не знам какво да кажа тук, между другото, тъй като това, което ме притеснява е да не допусна някаква грешка сега на Power Stage, че той все пак ще бъде 6 км и 11, ако не се лъжа. Не съм много... Сигурен за това. Сега ще видим всъщност. Да видим. 6,1 км. Да. Всичко е гравел. Малко. Така. Прекрасна нощ. По-точно при вечер сме в момента. Свечеряване, но имаме 4,2 секунди. Трудно се губят. Трудно се печелят. Или по-точно трудно се печелят, вие се губят, нали? Една грешка. Затова версия е толкова интересно, защото наистина буквално една грешка може да ви коства всичко. Един сблъсък челен с скала, с сграда, с някой знак, с стена. Така, много лошо. Много, много лошо. Този завой между другото винаги го изпускам. Дано не стане невестимото. Не мисля, че ако караме добре, дори да изпустим първата позиция, няма как да изпустим втората. Така че аз дори на втората ще съм доволен, тъй като ще е определено прогрес. Така ще се сротича малко. Onto left 2 minus 60, right 3 minus 4, right 3 into left 4, onto right 4, onto right 4 plus 4, danger, junction, turn right into flat left. И почти перфектно го взех това. Завършихме вече третата контрола. Време е за висока скорост. Дървото. Окей. Окей. Много, много добре бих могъл да кажа. Хайде, хайде да спечеля този етап. Да не го губя, хайде. Не да го спечелям, да не губя първото място на Рали Полша. Майната му от този етап. Така, спираме. Това беше много опасно. Завойче също така. Първа победа на Рали Полша. Възможно ли? Загубихме ли 4,2 секунди? Някак си не ми се вярва, че това е възможно. Junction, turn right.
Някак си не ми се вярва. Да видим. Много нестабилна колата в последните завои и така. Това е финала, хора. 2,56 секунди. Това ще бъде нашето време и половина. И това къде ще ни постави в класирането. Печелим го и това, дами господа. И виждате, Алатия ужасно, ужасно се представи тук. За жалост това, че нещо друго, което е важно. Лапи загуби дуела с Кремер. И не знам, в смисъл, това дори няма да го премести по-напред, мисля, че. Както и да е, Кетона са страхотно. Няма че хора, в момента много се вълнувам, тъй като победихме за първ път на Рали Полша и съм изключително, изключително щастлив. Виждате, поставяме най-добро време на този етап. Нека да видим сега генералното класиране. Ето го и него, хора. Ние сме на първа позиция, цели 10 секунди преди нас. Много, много убедително, определено се представихме. Така че, да, Алатия ще вземе само 18 точки, той не беше в топ 3 сега, нали? Кремер е на трета позиция, четвъртия лапи, който ще вземе колко точки? Това са, мисля, че 12, което е страхотно. Кетома на пета позиция, това е много важно между другото за нас, върнали позицията, така да се каже. Виждаме BMW-то и Mitsubishi-то успя да влезе, имаме един Citroen и едно Peugeot, а отвън са два Ford-а, Citroen и Peugeot. Така че, хора, първа победа на Рали Полша. Мисля, че много добре се представихме тук и съм изключително, изключително щастлив за това, естествено. И така, хора, ето че се изкачваме на четвъртата позиция, както виждате към този момент. Момент само. Добре, това не мога да го разбера. Това е верица, нали така. Изкачваме се на четвърта позиция. Това, което се чуех, защо надолу посочва? Това е защото, виждате, Рали Финландия вече е изиграно, така да се каже, и както виждате, Кетома го е спечелил. На втора позиция е бил Боланд и трети е бил Кремер. Така че да, затова точките са толкова много, както виждате от Кетома. Наистина много, много голяма конкуренция. Виждам в Кетома много добре, че се представи толкова зле на Рали Полша. Като сега ние имаме обаче, не забравяйте, само 3 ралита до този момент, той е карал 6, т.е. остават му само едно, но естествено ще бъде много трудно за нас да го настигнем. Както виждате, друг наш основен конкурент, Алатия, с 4 ралита, 4 има и Боланд, като те... и също така виждате Ал Ковари, да, той отсъства на Рали Полша между другото и аз чуя къде беше той, къде бяха тези конкуренти основните. Така че изключително, хора, интересно става всичко. Лапи на 10-та позиция с 28 точки и общо взето наистина много интересен сезон ни чака. Мисля, че от тук до края без едно. Не знам, може би без Австралия ще кара. Грали Германия следва. Нека да видим при конструкторите. Вече сме на втората позиция, както виждате. Това е много, много добра новина. Страхотно се представяме към този момент. Дори сме били, мисля, че на първата позиция, като именно явно Боланд е човека, който... Вау, Volkswagen, гледайте какво прави. Който явно е бил... е нашата конкуренция при конструкторите. И така, хора, ми следващият път отиваме вече на Рали Германия. Нещо, което не сме карали отново, нямам представа за какво ще става дума. И аз всъщност да видим Тармак. Ами, хора, Тармак. Тармак ще е. Виждате, Франция, Испания и Великобритания. Най-трудното определено за мен на Рали. Не знам защо чак толкова е трудно. Но това беше. Надявам се да ви е харесал този клип. До момента се представяме блестящо и се надявам това да продължи. Две победи имаме от общо 3 състезания. 69 точки. Illuminati confirmed. И общо взето това е, хора. 4 ралита до края на този сезон. Надявам се да успеем да вземем някой от тях. Добре, ще се видим вече следващия клип, хора. До тогава и бъдете здрави.